Изборът на Николай Николов, зърнопроизводител от Свиленград, за растителната защита в житните и слънчогледа от няколко години е поверен на БАЕСЕФ. Фермерът се убедил, че на силно заплевелените му полета слънчоглед може да се гледа успешно само по технологията Clearfield. От няколко сезона добивите му от тази култура се увеличават и Николов го отдава на растителната защита, която прилага. Аз съм частен земеделски производител Николай Иванов Николов. Работя земя в землището на три села – Маточина, Варник и Сладун. Около 5500 декара. Сея предимно пшеница и слънчоглед и имам и лозя 200 декара. От доста години използвам продуктите на БАЕСЕФ при пшеницата и при слънчогледа. При слънчогледа, още с навлизането на Clearfield слънчогледите, съм започнал да сея при мен Clearfield слънчогледите, тъй като заплевелеността при мен е много голяма. Е просто не успяваме да ги опазим от плевели без тази система Clearfield. При нас най-голям проблем е синапа. Тъй като той от вида на същия вид, който е слънчогледа и просто няма с какво да го унищожим. Бутрака също е един от упоритите плевели, който в слънчогледа няма как да се преборим. Синята китка също имаме много проблеми с нея. Полетата има синя китка. И ако не сеем Clearfield, просто оставяме без продукция. Първите години, когато започнах, предлагах системата заедно. Пулсар и Стомп. След това минах само на пулсар, тъй като се засуши много и нямаше смисъл да пръскаме с почвени хербициди. Тази година съм пръскал по-отделно пулсара и Стомпа. Нали. Първо пръсках с Стомп и съм много доволен. Полетата бяха почти чисти преди да почна да пръскам с пулсара. И вече с пулсара унищожихме останалата част от плевите, които понихраха и малко по-късно. И да може да се справим с синята китка в слънчогледите. Значи, можем да видим резултата от пръскането с Стомп и пулсар. Полето, както виждате, все още е чисто и ще остане чисто до края на жътвата. Тук се намираме в един участък, в който поради лошите почвени условия пръскачката не е могла да напръска посева и виждаме резултата. Заплевеленост висока, малки пити и резултатите съвсем различни от тези, които гледахме преди малко. При житните култури фермерът също има успехи, въпреки че районът не е от най-плодородните. 450 кг зърно от декар при твърдата пшеница е постижение за Свиленградско и фермерът обяснява как го е постигнал. При пшеницата за плевелите съм използвал тази година Палас, Дерби Субер. Тази година съм пръскал някои масиви с Палас, които имаха смесено заплевеляване и тия житни три, които бяха такива, че да може да ги унищожи паласа. По-голямата част от полетата останаха само на Дерби Супер. Полетата ми бяха чисти до края на жътвата. Нямах плевели в полетата си. Жътвата беше безпроблемна. Фунгицидите Танго Супер и Дует Ултра и Алегро. Първо пръскане правих с Танго Супер на всички полета. Второто пръскане, според заболяването, решихме в твърдата пшеница да пръскаме с Алегро, а в останалите полета с Дует Ултра. Значи при Алегрото ми направих впечатление, че твърдата пшеница други години съм е жънал най-напред, преди да жъна меката пшеница, а тази година твърдата пшеница, благодарение на Алегрото, се запази зелена
още две седмици повече и започнах с меката пшеница жълта и после се прехвърлих на твърдата пшеница зелена. Резултатите бяха много добри. 450 кг от твърдата пшеница имаме среден добив тази година. Миналата година имах също твърда пшеница, която не я пръска с алегро и добавен беше 350 кг. Доволен съм. Благодарение на двата фунгицида, които използвах, се опазиха посевите от болести. В началото имаше много септория, а след това и ги нападна раждата и просто ако не бях пръскал, предполагам, не предполагам, но имал съм опит, добива пада с 100 кг и повече. Убедих се в качеството на продуктите на Байсев и съм с намерение да ги използвам и за напред.